сторил това? Какво е станало с него? Къде ли е? Къде ли се крие? Какво да направя, за да го открия? Некъде да тичам. Или пък да не тичам. Дали не е там? Или пък тук? Кой ли е? Стой! Стой! Храни ми парите! Не храни майко! Това съм аз. Главата ми е объркана. И не знам къде съм, кой съм и какво правя. Бедни мои парички! Бедни мои парички! Мои скъпи приятели, лишиха ме от вас и тъй като ми отнеха от мен. Аз загубих опората си, отеката си, радостта си. Всичко е свършено за мен. Няма какво повече да направя на този свят. Невъзможно е да живея без вас. Не мога повече. Умирам. Мъртъв съм. Погребан съм. Няма ли някой, който да ме възкърси, като ми върне моите скъпи парички? Или като ми каже кой ги е свел? Какво казвате? Изглежда, че онзи, който е сторил това, много внимателно е стегнал подходящ момент. Избрал е тако времето, когато говорих с този приятел, моят син. Отивам да търся правосъдие. И ще накарам да изследават всички вкъщи. И прислугата, и прислужницата, и сина ми, и дъщеря ми, и мен също. Колко хора са се насъбрали тук. Спирам поглед само върху тези, които ми се струват подозрително. А всеки един от вас ми се струва, че е моят кадец. За какво се говори там? За този, който ме ограбил ли? Какво се шуми там горе? Дали не е моят кадец? Умолявам ви, кажете ми. Не се ли скрил там някъде сред вас?